покажа как да си изплетете с пръсти тази симпатична плетка с сърчице. Много е лесна. Знаете, плетеното с пръсти се прави с прежда Ализе Пуфи. Не ви трябват абсолютно никакви други инструменти. Много е лесно, всичко, което правим, е да промушваме тези ушенца едно в друго. Къде може да използвате тази плетка? Можете да си направите отделци, да я добавите към вашата жилетка, елече, дори като шал ще бъде много симпатично. Вярвам, че вашата фантазия е безкрайна и все ще намерите някакво приложение. Аз дори я виждам като едни симпатични калъвки за възглавнички за дивана. Току-що ми дойде много готина идея. Може и да си я направя, когато ми остане време. Така, какво ще ви е нужно, за да си направите тази плетка, това сърчице? Както ви казах, преждата е пуфи. Ето това представлява прежда на готови бримки, които се плетат с пръсти. Мострата на нашата плетка е съставена от 10 бримки. За да изплетете този елемент, ще ви трябва 10 бримки. И размерите са, сега да измерим, ето тук, 9, около 11 сантиметра. 11-12 сантиметра са 10 бримки. Височината е също горе-долу 10-11 сантиметра. Получава се квадратче. Така, да не губим повече време, а да започваме с нашето пуфесто сърчице. Какво правим първо? Ами, отделяме си 10 бримки. 2, 4, 6, 8, 10. Имаме вече 10 бримки и ще плетем с тях. Ето така. На първият ред си изплитаме първите 4 бримки, само да се вдигна преждата. Си изплитаме първите 4 бримки с базовата плетка. Да, това ми е 10-та бримка. Първите 4 бримки ги изплитаме с базовата плетка. Какво представлява тя? Просто промушваме едното ушенце в това от долният ред. Нищо сложно, просто промушвате едното в другото. Първите 4 бримки от първият ред си ги изплитаме по този начин. Ето това трябва да представлява. Следващите 2 бримки ще наметнем. Ще сложим дясната върху лявата. Ето така. И ще ги изплетем по този начин. Отново просто промушваме едното ушенце в другото. Ето така. Трябва да са ни кръстосани. И останалите 4 бримки до края на реда изплитаме отново с базовата плетка. Без да кръстосваме, просто си промушваме едното ушенце в другото. Горното ушенце промушваме и издърпваме през долното. Ето така. Това трябва да представлява вашият първи ред на плетката с сърчице. Ето така. Всички бримки се изплитат с базовата плетка. Само средните две намятаме дясната върху лявата. Така, на вторият ред първата бримка си я изплитаме с базовата плетка. От тук нататък винаги първата и последната бримка ще ги изплитаме с базовата плетка.
Следващата бримка я изплитаме като наметнем лявата върху дясната. Ето така. Изплитаме по този начин. Намятаме лявата върху дясната. Ето това трябва да ви се получи. Следващата бримка ще наметнем дясната върху лявата. И отново на следващите две бримки намятаме лявата върху дясната. Ето така. Следите да не изпуснете някое ушенце. А последните, всъщност те не са последните две, тези, които са ви следващи, намятате дясната върху лявата. И последната бримка, както казах, си я изплитаме с базовата плетка. След всеки ред не забравяйте да си издърпвате ушичките и да преглеждате дали не сте объркали някъде, да сте изпуснали бримчица и така нататък. Ето започва да се оформя нашето сърчице от тези две бримчици. Сега на следващият ред, както всеки ред, започваме и завършваме с базовата плетка или с нормално изплитане. Следващата бримка отново ние с базовата плетка. Ето така. И сега намятаме следващите две, лявата върху дясната. Ето така. Лявата върху дясната. Следващите две си ги изплитаме с базовата плетка. Просто промушваме едното в другото, без да кръстосваме. Следващите две бримки ще кръстосаме дясната върху лявата. Ето така. Изплитаме ги по този начин. И последните две бримки си ги изплитаме с базовата плетка. Издърпвате ушичките, за да видите какво ви се е получило. Поглеждате отзад дали не сте изпуснали бримка, всичко е наред. И продължаваме с първи, втори, трети, с четвъртият ред. На четвъртият ред отново първата бримка, естествено ще си я изплетем с базовата плетка. Следващите две бримки ще наметнем дясната върху лявата. Ето така. Изтърпваме ушенцата. Следващите четири бримки ги изплитаме с базовата плетка. Две, три, четири. Ето тук, както виждате, трябва да наметнем лявата върху дясната. Ето така. Когато започне да ви се оформя сърчицето, ще ви е много по-лесно да преценявате кога каква бримка трябва да изплетете. И както казах, първата и последната винаги са с базовата плетка. Сега издърпваме отново ушетата. Ето така. Поглеждаме отзад дали всичко е наред. Създайте си този навик, защото тази прежда не е много приятна за разплитане. Не че е кой знае колко трудно, но все пак, ако изплетете 4-5 реда, има доста кръстоски, няма да ви е много приятно да разплитате. Така да създадете си навика на всеки ред, след като го приключите, да поглеждате отзад
дали не сте изпуснали някоя бримка. Така, продължаваме с първи, втори, трети, четвърти, с петият ред, в който първите 4 бримки ще си ги изплетем с базовата плетка. Колко станаха? 3, още една, 4. Следващите 2 бримки ще наметнем дясната върху лявата. Ето така. Намятаме си бримчиците и оставащите ни 4 бримки до края на реда отново ще изплетем с базовата плетка. Почти е готово нашето сърчице. Ето така. Започна да се оформя и да се различава съвсем какво ще се получим. Сега на шестият ред ще си изплетем първата бримка, естествено с базовата плетка. Следващите 2 бримки ще наметнем лявата върху дясната. Ето така. Следващите 2 бримки обратно ще наметнем дясната върху лявата. И сега правим огледално. Намятаме лявата върху дясната. Ето така. И следващите 2, които са ни последните на реда с кръстоска, намятаме дясната върху лявата. Ето така. И последната, естествено, си я изплитаме с базовата плетка. Ето, почти е готово нашето сърчице. За да се различава, следващият ред ще си изплетем всяка бримка с базовата плетка. Ето така. Всички бримки с базовата плетка, за да може да се отличи нашето сърчице. Да бъде по-видим неговият релеф. И ето, готови сме с това симпатично сърчице. Благодаря ви, че бяхме заедно. Много ще се радвам да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. И в коментарите можете да ми напишете идеи за видеа, какво друго искате да ви покажа, какво ще ви е интересно да разберете как се плете. И не забравяйте, когато си изплетете вашите красотички, в страницата ми във Facebook всеки месец правя публикация и който плете по моите видеа и публикува под поста. Той обикновено е закачен и излиза най-отгоре в страницата ми. Може да публикува снимки със своите красотички и да участва в томболата. Всеки месец има и ще има томбола, където наживо пак в страницата ми тегля печелившият и му изпращам подарък. Така че плетете, снимайте, качвайте и участвайте в томболата. Дори след малко ще изтегля поредната томбола, томболата за месец януари, в страничката ми на живо. До скоро виждане!